Здравейте отново. Сега какво ще видим? Преди време той водеше едно телевизионно шоу или по-точно не шоу. Истината е, че от него съм се учил как не се прави шоу. Вижте сега какви ги върши днес един от първите реалити герои в България, Найден, познати като Нет. И дали още е такъв простак или поне малко е пораснал. Къде са те сега? Започваме! Найден. Нет. Аз. Да, слушам. Кво става? Какво става? Нищо особено. Гледам си хлапето, поработвам. Какво работиш в момента? Ами имам фирмичка за дървени конструкции. Правим навеси на тераси. Кучешки колипки? Беседки, кучки колипки. Готино. Да, те такива неща. А на колко си години? 42 ще направя скоро. А на колко години? Ама не съм се сбъбичосал, нали? Не, само ако беше рус, пак се слона твоята прическа от това време, щеше си същия. Само изглеждаш малко по-спокоен, ако ми позволиш да направя тази оценка за тебе. Да. Защото аз съм те гледал от малък и сега те виждам също. Ти тогава на колко години беше? 24, човек. На 24. Много давно. Яко. Ти осъзнаваш ли, че много деца по това време, къвто бях аз, са взимали пример от тебе? А не трябваше, човек. Не трябва. Да, всъщност аз през цялото не правих простоти с идеята, че това е съм лош пример, разбираш, че така не трябва да се прави, разбираш. На колко години синът ти? На 9, скоро ще направи 10. Ако по телевизията имаш един такъв образ като тебе, той да го гледа, щеш ли да му даваш да го гледа или щеш ли да изключваш телевизор? Ами, между другото, той редовно гледа някакви олигофрени в YouTube. Сигурно гледа и мене. В YouTube, да. Okay. В YouTube гледа някакви олигофрени. И аз често му правя забележка, между другото. Показал съм, може би, някакви видеа, примерно, които сме правиха по-лесно смилаеми такива. Е, това е добре вече стрес. Некой да има сапун! Който въпрос не е много те дразни като някакви хора, така е така, като срещнеш някакъв, отиеш в компания и разбира някой, че ти си Нет. И какво е първото нещо, което много те дразни винаги те питат? Дали е примерно за какво прави Зара? Да. Това, нали? Аз бях сигурен, че е това. Тогава направо ти казвам, ми става лошо, разбираш. Кошмар. Вървиш си по улицата, някой ти подвиква. Е, Нет! И аз се обръщам, нали, здрасти, е такова. Какво прави Зара, бе? Какво прави Зара, е така. Аз не знам, че си години наред. Години наред, да. Кошмар. Идеята на следващата простотия е да скачам от терасата на втория етаж в купчина с някой долу. А Гроши какво прави? Аз те питам. Гроши, освен че пие, нали? Освен че пие, имаше малко здравословни проблеми с единия крачок. Оперираха го и беше така дълго време инвалид и после сега вече е наред. Да, сега вече е наред. Поработва в родния град и там работи в една фирма за мебели. Би ли се върнал в онова време пак, само че са къла, който имаше сега? Ама то няма да е интересно, човек, с този къл. Да, да. Това е било сякаш в друг живот, видиш, господин Ципов, Оксидис. Сякаш в друг живот. Това не го бех чувал. Кое? Това дето го каза Цип нещо си. Ципов, Оксидис. Аз съм Ципов, не моля така фамилия. Не. Те операторите не знаят. Те още ми че работят за слави. Те си слеп. Извинявай, аз така и не можах да го запомня, човек. Аре, готови сме. It's a wrap. Thank you very much. Пари беше. Имаме. Да, добре. Okay. Йуху! Сега поробихме се в живота на Найден, на Нет и сега е време да се поробя и в буклука, който изхвърлят хората. Приятели, първо ще се заробя. Нека да видим най-дълбоко. Къде са ценните работи тук, бе? Какво? Това Гроши, бе! Помните ли го Гроши? Найден си го е забрал Грошката. Помниш ли го Гроши?
Оставаме го гроши тука. Няма да го фърляме, повече го върна на Нет. Продължаваме да ровим в кофата. Тежко. Десо, колко път съм ти казал да не спиш в кофата? Да не сложиш ескалатор в студиото. Защо? Даже е куц този бастун. Даже е ползван. Това е ползван. Знам, че е ползван. Още едно нещо ще извадим. Къде са ценните неща в Букук? Къде отидоха? Къде са тия 30 000 лева, дето бабите хвърлят? Не, като едно време Букука. Засипаха го и Букука, бе? Да. Така. А всъщност бастуна наши от какво е? Не. От фалшивите телкове. Аха. Е, това е мога да ти кажа. Е, сега сетих. Затова е ползван. Фалшивите... И затова е ползван, защото на тях не им трябва бастуна тия. Те затова са го и хвърлили, защото им трябват места за паркиране. Не им трябва бастуна. Разбрахме вече. Е, така правят фалшивите телкове. Не ги е срам тия хора, бе. Не ги е срам. Аре, видим какво ще мога да намерим. А? Ето ги, бе, парите. Това не са пари. Какво пиш тука? Бюлетени. Бюлетени? Това е на руски бюлетини. Опа! Ти не разбираш руски. Малко разбирам руски. Давай. Понимаю. Но защо бюлетините от Русия са в нашата кофа? Защо не? Сетих се. Това са бюлетините на опозицията. Тех никой не ги брои. Браво. Да. Те затова са тука. Аз си ги взема тия бюлетини, защото не се знае кога ще трябва име на партия, кога ще трябва да гласове, приятели. Това е всичко от нас. От ефира за днес. Обаче продължаваме веднага на BTV Plus с младия авангарден дизайнер, който в свободното си време разфасова крави. Ха-ха! Едис Пала. Гледайте ме утре по телевизора, защото на гости ще ми бъде големият ни шампион Йордан Йовчев. Аз ви казвам чао за сега.